Caro arkamızdan işler çevirmiş. Шингесъм! Ще работиш тук. С мен. Това ще е целта. Иво Андонов. Как така не беше в колата? Бях по работа. Христоф ела в кабинета. Честито. Имаме си нов шеф. Без тебе ще е доста трудно. Подарък за излизането. Това всичко наше ли е, бе? Наше, Росене, наше! Превзехме улицата, сега се качваме да играеме във Висшата лига. There's only one problem that bothers me. You. И ти искаш първа клас, а? Имаме нов колега. Здравейте. Искам да проведа разпит с основния заподозрян. Мисля, че е време да отидеш при Иво. Смисля на хубава приятел, да ме потърси. Половината на половината. Вътре съм. Искам да го приключиш. Здравей, Ния. Аз съм баща ти. А искаш ли да се седиш в ареста? Дали какво ще да пропуснеш? Ево, брат. Това кафе въобще е бил? Глупости. Джаро и Фарук играеха само с хероин. Не е възможно. Искаш да ми кажеш, че я разбирам от наркотици, така ли? Виждаш ли? Че гадно да пази Господ. Ти? Колко си от всякъде? И какво прави тази колко от Джаро? Просто това не е от Фарук. Работила и с други. То още не си чува телефона, то тъпанар. Кой? Рафаел, кой? Ало, до кога ще се бавиш, бе? Господин Андонов, намерих ви буклук. Да дойдете да си го приберете, да не замръзне. Какво вика?
Как смърдиш? Махни му лепенката. Чакай! Ерол! Не трябваше ли Ерол да е в буклука? Какво мълчиш, бе? Какво мълчиш, бе? Какво ми мълчиш, бе? Точно за тебе говорихме. Какво искаш? Искам си моя дял. Свърших си работата. Ти не ми пращай аматьори, обиждаш ме. Много си докачлив, бе. Ако искаш да те опана аз, да не се обиждаш. Мразя ме прецакват, като съм бил лоялен. Това е. От тук, бе! От тук, бе! Ей! От каза! От! Елон! Тръгвай. Иво, надей. Няма да се повтори, обещавам. Няма да се повтори, прав си. Хайде, бе. Какво става, бе? Росен, какво става? Наред ли е всичко? Всичко е наред. Ако трябва нещо да помагаме, казвай. Не е правда. Няма страшно. Ще се оправя. Ето ги кафенцата. Обаче Ивак свърши кафявата захар и съм ти го направил смет. Какво толкова? Аз не мога да разбера. Един идиот по-малко. Нали сам ти казваш, че нямаме хора? Е, сега наистина останахме по-малко. Без кого сме останали? Без Рафаел. Как така? Уволних го. В какъв смисъл? В метафизичния, що? Имах да му връщам 2 DVD-та. Ще му ги върнеш, не се притеснявай. Намерете ми Ерол. И него ли ще уволняваш? Него ще го назначаваме. Много бързо дойде. Бях наблизо.
Да видиш, че си плащам. Искаш да изкараш още? Винаги да. То, дето избяга от буса. Намери го и ми го доведи. Само това. Нали уж беше вътре? Явно съм се объркал. Нали той ти се обади? Не знам, не мога да съм сигурен в нищо. Добре. Какво знаем за този фермер? Че е ранен, Иво го простреля сериозно. Значи или е мъртъв, или се крие някъде. Или е напуснал страната. Намерихте ли нещо вие? Пуснахме ДНК анализ, ама го няма в базата данни. Ако не го намеря, Иво няма ми звъне трети път. Издираме собственика на буса, но го няма. За какво му е този човек на Иво? Нали хвана другата? Не знам, не смея да питам. Да, Зарев, кажи. Така. Алиби? Води го на разпит. Хванали си собственика на буса. Каза, че бил откраднат. Естествено. Ще го разпитам и когато има нещо, ще ти се обадя. Благодаря ти. Изглеждаш добре. Какво реши за показанията? Защо си взел тия? Без спирца. Въобще не стават за дезинфекция. Не убиват микробите, само... Емиле, погледни ме. Ти си се предал. Знаеш ли колко хора имат нужда от теб навън? Моля те, мястото ти не е тук и ти го знаеш много добре. Аз ще направя всичко, каквото зависи от мен. Но ако ти сам не искаш да си помогнеш... Чакай, ти колко имаше по български език в училище? Питам, защото или аз не говоря правилно, или ти не разбираш майчиния си език. Да броиш поне можеш ли? 3 дни, знаеш ли какво е? 3. Остава ти още 1 ден и после не ти остава нито един. Няма хора, Росене. Няма кой да работи, разбираш ли? Ивак, аз мога да му помогна на момчето да се сметне сроковете. Имам подходящ човек за тази работа. Помниш ли Боби и Тафо? Тафо, дето истинското му име е Рони. Бръмчаха на грабежи. Не. Няма значение. Преди 4 години Боби и Тафо ги закопчават във Франция за някакъв грабеж. И куките му предлагат сделка. Или 25 години, или служба във Френския легион. Рони, естествено, избира службата. И го пращат на мисия в една държава. Как се каже, къде живеят талибаните? Няма значение. Обаче на мисията не му вързало. Талибаните го прибрали, закопчали го в плен и изкарал 6 месеца там. Мъчение. Яко. Нали се сещаш? Мене ми трябва такива, където ги фащат, Росене. Обратното. Аз точно това се опитвам да ти кажа, брат. Избягал е. Пипнал го на талибанина, дето го измъчвал, качил го на някакви чукари, вързал го, съблякал го гол и почнал да го дялка с една ножка. Не да умре, колкото му изтече кръвта полека. Тогава обаче от някъде долетяла една птица. Гарбан. И почнал да му кълве месата. Това той ти го каза? Не, брат. Показа ми го. Снимал го е на филм. Искам да го видя. Филма ли? Кука, знаеш ли го той? Един мъж отива при жена си и вика: жено, май съм болен от птичи грип. Що бе? Сутринта в банята гледам, патката ми умряла. Ясно не го знаеш. Рони?
Рони, куката съм. Има една оферта за теб. Не е от мене, брат. От Иван Донов. Да повторим. Откраднали ли си ти бус? Да. И после? Обяви го за издирване. Не си. Точно щях да го обявя, ме задържахте. Защо чак сега? Бях на морето, да я знам. Като се върнах, разбрах. За колко дни беше там? 3 дни. 3. Как се оказа така, че си използвал дебитната си карта от банкомат в Люлин вчера? Да не са ти откраднали портфейла? Той май беше в буса. Край ще прекали отивам. Започва да говориш и без повече лъжи. Няма да го ударя. Нищо не знам! Казвай, бе. Дори не стигна до наркотиците в буса. Няма да стане така. А как ще стане? Нека опитам. Моля, заповядай. Зарев, може ли портфейла ти за малко? Какво правиш? Ей, сега ще ти я върна. Къде ми е адвокат? Ще дойде. Юрий, кажете ми, кой е карал буса? Не знам. Добре. Знаете ли кой е това? Не. Това е Христо от 107. Училището, в което учи и синът ви, Павел. Проучихме семейството ви. Христо също е на 15 години, само че е в съседния клас. Знаете ли каква е разликата между него и вашият син? Христо е мъртъв. С негови съученици са си направили микс от наркотици. Знаете ли сега къде е вашият син? На училище? Не. В съседната стая. Били са двамата, когато Христо е умрял. Лъжеш, кучко. Не. Дава показания. Христо. Спортист. Също като сина ви. На 15 години. Труп. Повикахме майка му да го разпознае. Жената припадна. За какво ми ги говориш тия неща? Защото вашият син е продал наркотиците на Христо и сега от мен зависи дали ще отиде във възпитателно училище или не. Да ви кажа ли статистиката? 30% от децата, минали през тази институция, след това стават наркомани. Накрая умират от същата дрога, от която е умрял Христо и която е била намерена във вашият бус. Сега ще ми кажете ли кой е карал буса? Брат ми взе буса. После се обадя, че са го ранили в някаква болница. Това знам. Кучка. Верно е, кучка. Ама ти свърши работата.
Нещо не съм респектиран. Що? Рони, ще покажеш ли нещо от филмотеката, ако обичаш? Това ухото му ли е? Хитро. Къде си ги учи от тия неща? Служи в Френския легион. Ами ти разказвах, брат. После бях в плен. Разбрах някакви неща. Какви? Че като измъчваш някой, всъщност му правиш услуга. И за птиците. Всеки иска да каже истината, защото му тежи. Само трябва да го мотивираш. И ти с тия играчки ги мотивираш, така ли? Да. И съм най-добрия. Добре, Рони. Ще потърсим, като трябва да мотивираме някой. Окей ли си? Госпожице, вече 20 минути седим тука. Да спре апарата, че много се натрупа. Ало, добро утро. Интересувам се дали има свободно място за полета до Цюрих. Да, тази сутрин. Добре, благодаря. Давай. Здравей, аз съм баща ти. Ако слушаш този запис, значи съм мъртъв. Трябва да заминеш за Швейцария. Там ще те чака един мой много близък човек. Знам, че не си вярваш. И сигурно аз съм виновен за това. Но нямаш идея колко много си приличаме с теб. Човек никога не се познава до край, защото се страхува от себе си. Ако се освободиш от страховете си, можеш да притежаваш всеки и всичко. Давам ти в ръцете огромна власт. Ти решаваш дали да я приемеш или не. Но трябва да помислиш. Който мине на тази страна, никога не се връща. Здравей, аз съм баща ти. Госпожа Стоджарова? Приятно ми е. Заповядайте, седнете.
Заповядайте. Не, благодаря. Баща ви ме предупреди, че сте особена. Работех за господин Тоджаров. Какво по-точно? Бях негов счетоводител. Господин Тоджаров беше специален човек. В записа има инструкции, които са доста объркващи. Да, ще ви обясня съвсем накратко. Задачата си получих лично от господин Тоджаров. В случай, че нещо стане с него, да предам наследството му на вас. Предполагам, че имате коле. Сигурно ви го е дал. Да. Добре. Заповядайте. Разбирам, че вие очаквахте пари, но това е нещо много по-ценно от парите. Това е информация. Това са козовете на господин Тоджаров, който той е събирал години наред. Сведения, компромати за известни държавници в България. Политици, бизнес партньори, бизнесмени и така нататък. Чакайте. Това за какво ми е на мен? Това беше бизнесът на господин Тоджаров. Сега той е ваш. Мисля, че ще получа някакви пари просто да започна на чисто. Значи, говорим за едно и също нещо. Работата е там, че баща ви изтегли всичките си пари малко преди своята кончина, но той ги вложи в друг бизнес с италианците. Пак ли дрога? Казах ви, че това не ме интересува. Но вие можете да вземете добри пари от тях. Не е необходимо да правите каквото и да е било. В известен смисъл те ви ги дължат. Какво трябва да направя? Просто да се запознаете лично с тях. Аз ще ви дам паролата. Освен това, трябва да ги уведомите за смъртта на баща ви. Те още не знаят. А защо вие не се срещнете с тях? И след това просто да ми дадете парите? Имам фобия от самолети, от разговори с непознати хора. Освен това, Италия не ми харесва. Вие решавате. Сумата е повече от приятна. Какво правим тук, Росен? Кафето е гадно. Малко чист въздух, бе. Брат, какво стана с оня от овче купал, където ни дължеш пари? Още нищо, не знам. Що? Питам само. Да. Окей. Нещо ме мотаеш, Росене. Какво става? Я гледай. Това ли беше изненада? Лошо ли? Не. Има въображение. Той е бати психопата, бе, брат. Слушам те. Нашия човек е в частна клиника. Коя? Казва се Second Life.
Преди 2 дни са приели ранен мъж. Не са го регистрирали. Борис Манолов. По-известен като Боби Малки. Нямаме никакво време. Моите хора скоро ще го открият. Добре, отиваме там. Да. Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Седнете. Слушам ви. Нещо лявото ухо ми е заглъхнал. Имате грешка. Коремен хирург съм. Излезте и по коридора, третия кабинет вляво и уши, нос, гърло. Коремен хирург сте казвате. Моля ви, питам нещо. Кажете. За един приятел лекува се тук при вас. С какви оплаквания? Рани има в коремната област, натъртвания. И огнестрелна рана. Няма такъв. Естествено, че няма такъв, нали? Не ги регистрирате тия. Аре, докторе, казвайте, няма да се доволни много от МВР. Вижте, ние имаме много пациенти. Боби Манолов. Наистина нямам идея за кого говорите. Сетихте ли се сега? Сега да. Да. А на мене слуха ми се оправя. Айде да отидем при Боби на визитация. То сега като се замисля по-добре го изпишме вкъщи, по-бързо ще се оправи. Само не знам дали ще е съгласен, дали нещо да не му даде. Да не буйства. Васко, приготви ми една инжекция рисполепт и еластин. Добър ден. Имате посещение. Доктор Желев. Ама това не е ли пациент от моето отделение? А? Прибират си го хората. Че как така? Вече е добре. Да, просто спи, не искаме да го будим. А епикризата, документите? Ма още не си готова с документите. Заминавай веднага. Сега какво? Стой тук. Отвънка съм, къде си? С каква кола не те виждам? Откраднаха линейката. Да се обаждаме в полицията. Остави, ще я върна. Какво ще кажеш? Самолет като самолет. Кожен салон. Навигация. Никога не си искал да летиш. Ама сам. Издигаш се и всичко става такова малко. И нищожно. Еро. Да. Какво става, бе? Да не е умрел някой? Къде си? Къде тука, бе? Не те виждам.
Вънка е момчето с играчките. Трябваше да занеса само сак. Кой ти го даде? Кой ти го даде? Ако ви кажа, съм път. Ако не ни кажеш, какво си, бе? Тапак. Марин Методиев. Работеше с Джаро. Кой беше това Марин Методиев? Оля с футболния отбор. Гледай какво нещо. Хората си мислят, че спорта е здраве. След малко ще чуеш пукане. Само не искам да се притесняваш. Джаро изнасяше кока за Италия. Не с истинското си име. Там го знаят, като Илкане. Как? Илкане означава кучето. Никой не знаеше, че това е Джаро. Осигуряваше транспорта от Бразилия и доставяше стоката в Италия. Италианците знаят ли, че Илкане е мъртъв? Не. Ти имаш ли контакт с тях? Имам. Много добра работа свърши там. Да те помогна да слезеш, да го пуснеш да си ходи и да изчистиш. Окей. И тия клипове в телефона трябва да ги изтриеш. Не, чакай, те не са им в телефона. Аз ги качвам на един облак в интернет. Това ми е целият архив. Ако полицайите го видят този архив, сещаш ли си какво ще стане? Това с талибаните ли трия? Естествено. Добре. Нямаш ли си къща? Или тайно живееш тук? Днес е разпита на куката. Искаш ли кафе? Не трябваше ли аз да нося кафето? Ти май наистина си вярваш, че ще се справиш с него. Да. Мисля, че е лесен. Направих му психопрофил и... Браво, не се бяхме сетили. Той обича вниманието. Обича да има публика. И не знам защо си мисля, че е много чувствителен човек. Рано се, че си така ентусиазирана, но трябва да слезеш на земята. Това не ти е някой чичо, който продава зеленчуци да го плаши със сина му. Този човек е от 20 години в бизнеса. Почти няма останали живи от това време. Всеки си има слабо място. Окей. Аз просто го познавам. Да, но не познаваш мен. Ако имаш някакъв полезен съвет, моля, заповядай, готова съм да го чуя. Ако не, предлагам ти да не си губим взаимно време това. Много рано си станал.
На разпица. Ти си признавай всичко, да се приключва с тази мъка. Първо ще се позабавлявам малко. И аз. С италианците. Не те разбира. Ще се представя за Илкане. За Джаро. Ти сериозно ли говориш? Не знам. Ти побърка ли си, братле? Това са шивани италианци. Мафиоти. Ние да не сме почтаджи. Дали се сещаш, че на Джаро не му е стискало да си покаже лицето пред тия? Още по-добре за нас. Готов канал, готова връзка. Брат, това са сериозни хора. Втори шанс нямаш там. Ти с кой мислиш, че говориш? Аз съм Илкане. Бао. Добър ден, господин Гацов. Да, нямате някаква грешка. Аз съм за разпита. Няма грешка. Аз ще го проведа. Така. Ченге ли си? Аз що не те знам? Криминален психолог. Девек, нито за ченге ставаш, нито за психолог. Нещо по средата. Така. Да поговорим за убийството на господин Бардем. Да поговорим? Слушам те. Това няма да е интересно. Ама ако издържи 5 минути, ми дължиш 10 кинта. Вижте, любезна госпожица, аз вече имах възможността да кажа истината на уважаемите органи. Да, точно така. Били сте там. Не сте го убили вие. Защо на колене? Как да ви обясня, аз съм християнин. Мирянин съм и насилието ме трогва. Така да се каже, опустошаваме емоционално и без да знам как изпитах необходимостта да падна на колене и да се преклоня и да се помоля. Религиозен сте. В какво вярвате? В Бог, който наказва? В Бог, който прощава? Нещо. Не мога да разбера въпроса. Интересно ми е какъв е вашият Бог. Това какво общо има с разследването? Искам да разбера, що за човек сте. Дали наистина сте християнин или само се преструвате на такъв. Поред тебе дали се преструвам? Според вас съществува ли добро и зло? Абсолютно да. Вие добър човек ли сте? Няма такова нещо като добър човек. Няма светец без минало и няма грешник без бъдеще. Това го запомнете от мене. Кой е най-големия ви грях? Мисля, че започвате да ми задавате прекалено лични въпроси. Всичко е лично, господин Гацов. Това, че работите за Иво Андонов. Това, че носите пистолет. Това, че продавате наркотици. Всичко е въпрос на личен избор. Не е ли така? Мисля си, че ме познаш. Не. Това го пише в досието ви. Но тук не пише най-същественото. И кое е най-същественото? Дали сте убиец? Това е най-големият грях. Кажете, вие убивали ли сте? Само Господ дава и отнема живот. Не отговаряте на въпроса ми. Не съм убивал. Никога. Добре.
Закълнете се пред кръста. Хайде, какво толкова? Колебаете се. Човек, който не е убивал, би се заклел веднага. От нас може всичко да скриете, господин Гацов. Бог знае истината. Сигурно за това ви е наказал. Отнел е семейството ви. Нали знаете, че те заради вас са мъртви? Какво знаеш ти за мен, момиченце? Какво знаеш ти за мен, а? Не съм само аз виновен. И двамата убихме. Какво? Ако Зори не се беше върнала заради тебе от Лондон, може още да е жива. Всички сме виновни. Прав си. Затова трябва да накажем истинските престъпници. Да накажем. Кого да накажем? Не виждаш ли? Умират само тези, които не трябва. Заради нас навсякъде е пълно с трупове. Ръцете ни са мръсни. Имаш ли нужда от нещо? Искам да се измия. Ще дойда утре пак. Next на Юнайтед колко утре? В 6. Що? Ще ходиш ли? Как сте, момчета? Екстра. Сега, понеже ще отсъствам за няколко дни. Ако имате някакви въпроси, към Росен. Ивак, ако ти трябва помощ, казвай. Багаж, нещо, това, онова. Да, ще ми трябваше да ми изгладиш ризите. Еро, има да се инкасират едни дългове, куката ще ти обясни. Ай, отидете да пиете. Днес имаме повод. Какъв? Не си се отказал? Не. Заминаваш? Да. Поне да дойде с тебе. Росене, започва да става леко сантиментално педалско. Айде на здраве. Иво, това е много опасно, братле. Знам. И това ми харесва. Презервативите са и там. Аз съм Гацов, Росен. Вие сте Яна Танева. Не се запознахме официално. Питаш се как те намерих? Случайно. Наистина. Животът е низ от случайности. Уилям Шекспир. Цитирате Шекспир в кварталната аптека. Примерно. Слушай, искаш ли да спра да дрънкам глупости и да те поканя някъде да пием по едно, да мога да ти се извиня за поведението си? Предпочитам да ми се извините на следващия разпит, като кажете истината.
А самобръсначките са там. Yes, I'm here. Ilkan himself. Respect is mutual. It was about time we meet. Ma via di... Ma è a dire... P. Ti piace? Добре. Видяла слънце. И дори сега во соле ринче. Во соле? Ако се реши. E tu... Tu fossi un cane? Значи ти си Илкане? Sì. Sì. Minchiare rosso. Страхотно. Mandaste tot picciotto prima, eh? Защото преди малко при нас дойде човек на Илкане. Rocani sono assai, te capisci? Finisce che si muzzicano. А няма как да има двама Илкане. Съгласен ли си? Va! Chiamate cosa inutile.